Stand by. На четвърти кило. Ако си завършил изправи. И аз се увляка. Бях се зарекал. Спусни. Бях се зарекал да не стрелям. От това. Първите два ги опъна вляво, страхта от бабата. После хубаво ги подкара, ама той де го оплющя. Аз първо дясно стрелях, на дясната баба стрелях. Да, 5-5, 9-6. Рекорд.